който избере възраждане, избира мира. Изберете ли друга партия, избирате войната, а тя вече влезе в нашия дом, каза в Ямбол лидерът на Възраждане Костадин Костадинов. Когато ние кажем това нещо, обикновено националните американски медии започват да подскачат, твърдейки, че ние плашим хората. Всъщност ние повтаряме думите на Урсула фон дер Лайнен, която каза преди два дена, че Европа трябва да се готви за война. Истината е, уважаеми сънародници, приятели, истината е, че евроатлантическият път на България ни вкара в задънена улица на историята. Вкара ни в тупика на историята. Вкара ни в предверието на Третата световна война. Евроатлантическият път на България приключи с фиаско и пълно поражение. Той е изчерпан. Той е мъртъв. Единственото нещо, което остава от тук насетне, ние българите да се организираме, да вземем властта в България в ръцете си и най-накрая да имаме българско, а не евроатлантическо правителство. Избирателната активност трябва да се повиши, добави Костадинов и поясни. Защото при висока избирателна активност цената на купения, на корпоративния, на манипулирания вод намалява, образно казано, тъй като колкото повече е висока избирателната активност, толкова по-ниска е относителната процентна стойност на купените гласове. На зависимите, на корпоративните, тези, които всъщност отиват да гласуват не защото искат, а защото са принудени. Или защото са се продали. Общо взето, това е причината, поради която и ние правим всичко необходимо, за да изкараме хората от летаргията. Ние ще победим апатията и неверието и може да сме първа политическа сила, каза още Костадинов пред граждани, членове и симпатизанти на партията в област Ямбол. Възраждане ясно и категорично е показало, че е готово със свой собствен кабинет, готови сме да управляваме държавата, готови сме да поемем отговорността за това. Готови сме да го направим заедно с всички други политически партии, които споделят нашите виждания в основни пет приоритета, които сега ще ги изборя. Първият приоритет – провеждането на референдум на членство на България в еврозоната, т.е. запазване на българския лев. Втори приоритет – провеждане на референдум на членство на България в НАТО. България трябва категорично да напусне този опасен за нашата национална сигурност агресивен военно-политически съюз. Трети приоритет – прекратяване на военната помощ за Украина и гарантиране на пълно неучастие на български войници в военния конфликт, защото в момента има натиск върху нашата страна за изпращането на войници. Американски натиск. Четвърто – премахване на ембаргото върху Русия, вдигане на санкциите и създаването на компенсаторен фонд, който да обезщети българските предприемачи за претърпените от тях щети в резултат на наложеното на сила на България от американците ембарго в отношение с Русия и налагането на санкции. На пето последно място – създаване на преговорен екип за предоговаряне условията за членството на България в Европейския съюз. Всяка една политическа партия, която споделя тези наши приоритети, е добре дошла да подкрепи Възраждане. Костадин Костадинов присъства и на учредяване на структура в община Елхово. Възраждаме България! Възраждане е с номер 12 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.